Хайде да отваряме пиар пратки. Част 3. Останаха ни 3 пратки. И 3 розови, между другото. Вие си пожелахте тази на Maybelline. Ето я. О, моля ви се, кажете ми, само аз ли съм супер зарибена по тия ASMR видеа? Кутията пак изглежда доста симпатична. И хайде да отворим. Ще мога ли с една ръка? Да! Освен вас, Пумба е също искрено заинтересован. Малко се вълнувам. Първо има някаква картичка. Да видим. И вътре има огледало. Здравейте, това съм аз. О, разбрах, вижте. За да прочетеш картичката, гледаш в огледалото. Доста креативно. А това има в самата кутия. Коментирайте коя е любимата ви спирала. Харесайте видеото и ме последвайте!